Здравейте, аз съм Пачо и директно от Pioneer DJ Showroom на България Music Shop Electrica ще ви представя новия смарт контролер Pioneer DJ DDJ 200. Това всъщност е първият контролер, който може да работи с стриминг платформите като Spotify, SoundCloud и, разбира се, най-новата иновация на Beatport, Beatport Link, където може да използвате над 6 милиона трака стриминг и да ги плейвате от този контролер. И това може да се случва през софтуерите на Pioneer DJ, Recordbox и WeDJ. В случая избираме да използваме новата апликация WeDJ, която е достъпна за iPhone, скоро и за Android, която вече съм инсталирал на моя телефон. Съответно ще започнем първо със свързването на техниката. Захранването на контролера става чрез този USB кабел, който получавате с контролера, и той се захранва от стандартно адаптерче за телефон. Другият кабел, който идва в комплекта, е сплитър за звуковата система и слушалките, който излиза директно от вашия телефон. След като сме свързали контролера с захранването, е време да свържим и програмата WeDJ. Избираме от Settings и Connect DDJ 200. Свързката се получава чрез Bluetooth на телефона и самия контролер. Вече сме свързани и програмата може да стартира. Разполагаме с двуканален миксер, кросфейдър и трибандов еквалайзър, филтри ефекти на всеки канал, както и стандартните джогове за бит миксинг и дори скречове. Също така 8 банки с перформанс пац за всеки един канал, които можем да използваме в 4 различни категории. Hot Cue, Loops, Pad Effects работят само с едно докосване много добре и се използват с лекота. Нека видим как работят Pad Effects-ите. В момента сме включили Hot Cue на първи канал. Можем да изберем точка на Hot Cue-то. Може да изберем втора точка и трета точка. По същото начин от тук се сменят луповете. Избираме даден луп. Продължаваме с пад ефектите, които са няколко различни варианта. Всъщност всеки пад има различен ефект, като ревърб, ехо и бит джампинг. Семплера е също така много интересен. Ефектите могат да бъдат използвани тези, които са зададени по дефолт, или също така да заложим нови ефекти и да вкараме, ако искаме, по наше желание други. Един от най-интересните ефекти в системата е транзишен ефекта, който позволява при микс с кросфейдера да избираме различни видове на микс и да правим миксове чрез кросфейдера, като прилагаме различни видове ефекти. Сменяме вариантите на микс от това копче, като избираме и смесваме по различен начин. Имаме още няколко ефекта, които може да използваме в процеса на микса. Това е комбо пад, който управляваме с тъчскрина от самия телефон.
по Х и Y може да заредим различни видове ефекти или да ги използваме като филтрираме с тъчпада. Те могат да бъдат сменени, разбира се, по Х и Y. Интензитета на ефекта може да бъде намален и увеличаван. В програмата разполагаме и със стандартния филтър, който познаваме от професионалните миксери на Pioneer DJ. Той е на всеки канал. При него също можем да правим промени и да използваме при всеки един микс, като заложим филтър или някакъв друг ефект. Освен стандартния филтър, който използваме при миксовете, можем да си изберем различни видове ефекти и да ги приложим от същото ковче. Crash, Noise, Patch и всичко познато, което използваме при филтрите. Както знаете, нещо много важно за всеки един диджей да записва своите сетове, и с DDJ 200 може да направите това изключително лесно, само като натиснете запис, след което съответно правите вашия сет. След като запишете своят микс, много лесно може да го качите директно от телефона си в своя профил в Mixcloud или Soundcloud и да го разпространите към своите почитатели. Нещо повече, с USB кабелът, който захранваме контролера, можем да свържим директно с вашият компютър или лаптоп и да използваме Rekordbox, програмата на Pioneer DJ, съответно безплатната версия. Контролера автоматично се мапва и работим с всичките си плейлисти в наличния компютър. Затова е необходимо да включите програмата в вашия компютър и да подключите USB кабела към контролера. След което контролера се конектва автоматично с програмата и чрез много бърз туториал настройваме всички сетинги. Audio settings, music playback, mix и performance video. В performance video имате изключително много туториали, които може да използвате за работата с Rekordbox. Аудиото се свързва директно към вашия компютър с сплитер кабела. След което може да започнем работа с Rekordbox директно от вашия компютър. И така, според мен Pioneer DDJ 200 е един от най-надежните и интересни контролери, отличен за начинаещи beginner DJ и любители, които могат да използват музиката си директно от своя телефон, таблет или компютър, без да има нужда от допълнителни саунд карти. Разбира се, много достъпен, с цената си от 200 евро. Той става един от най-евтините професионални машинки, които имаме на пазара. Включително може да използва и стриминг платформите Spotify, SoundCloud и BeatportLink.